140-та годишнина от създаването на Варненската пожарна беше отбелязана с откриването на изложба и нови музейни експонати в сградата на Регионалната дирекция за пожарна безопасност и защита на населението във Варна. Голяма част от дарените автентични пагони, документи, оборудване, награди са предоставени от бивши пожарникари и техни близки по повод годишнината. Директорът на звеното във Варна, комисар Тихомир Тотев, лично награди главен инспектор Емил Калинов за заслугите му по събиране на експонати и фотосите, част от които са от Държавния архив. Началото на пожарното дело във Варна започва още през 1879 година, когато кмет на града е бил Величко Христов. Започнала е с ръчните тулумби от пристанището, от хамалите, които са били първите, на които кмета е възложил гасенето на пожарите в град Варна. През организираната пожарна служба в началото на миналия век, в 1900 година, с конските впрягове. 1924-26 година постъпват във Варна първите автомобили противопожарни, марка Фиат. След Втората световна война, повлияни от Съветския съюз, се сменя и техниката на автомобили Молотов, Зил, ГАЗ. И така до 1984 година, когато влизат чешки автомобили Татра и Кароса, и през последните няколко години, благодарение усилията на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението и защитата на доста сериозни европейски проекти, се подмени на 90% техниката в цялата страна. Към наши дни пожарната служба във Варна продължава да се развива, като се наблюдава и постоянно обновяване на техниката. 32 са изцяло новите автомобили. Увеличава се и броя на желаещите да работят в звеното. Искам да кажем, че щата във Варненската пожарна е запълнен. Имаме само 5% недокомплект, което е нормално, даже е по-малко от средното за страната. В момента има обявен конкурс за постъпване на нови служители. В началото на следващата година, мисля, първата 10-дневка ще бъде заключителното интервю, когато ще изберем от всички кандидати, а те не бяха малко, 80 човека си подадоха документи за постъпване за 12 работни места. Най-големите предизвикателства са да продължим традициите на нашите предци, да бъдем достойни техни последователи и периодично да успяваме да поддържаме тази нова техника, така че да служи по-дълго време на нас и на обществото. Празникът на пожарната служба във Варна продължи с фолклорно изпълнение на дете от Общинския детски център, както и с вход свободен за граждани, които да разгледат експонатите, сред тях и униформи на служители от преди повече от век до наши дни.